Здравейте, днес съм много щастлив, защото дойде новото барбекю, което си купих от Weber. По случай това, че те правят тази година 70 години от създаването си, пуснаха специална серия на кетъл барбекютата. На мен ми хареса цветът, който е, те го водят рок-н-рол синьо и реших да си го поръчам. От Weber ми казаха, че ще имам вътре подарък, също така една ретро табелка с отварачка за бутилки от едно време. Това е барбекю, което работи на дърва и дървени въглища. Дизайнът е нов, както ви казах, специално за 70 годишнината имат промени в термометъра, в дръжките. Нямам търпение да го отворя и да ви го покажа. Ето е ретро табелата, за която ви казах. Ето е отварачката. Сгубих барбекюто сравнително лесно и не ми отне много време, нека да ви го покажа. Разликата между този юбилеен модел и останалите кетъл барбекюта се състои в това, че на всяка дръжка са маркирали, Weber са сложили маркер за 70 годишнината си от създаването. Тук са сложили две закачалки за щипка и вилица. На термометърът са добавили крилца, което на мен много ми харесва. Запазили са стойката за капакът. По същия начин стои на моето старо барбекю. Погледнете по-отблизо решетката. Добавили са странични отваряеми части. Това е за по-лесно добавяне на допълнителни дърва или въглища, както и плочки за опушване. Вътре са стойки, две стойки за различните видови печени, които мисля да ви покажа в бъдеще. Може да слад в двата края, може да се събират в средата. Weber.